Двудневен семинар на тема 3D технологии в денталната медицина, теория, обучение и практика се проведе в факултета по дентална медицина на Медицински университет Варна. Той беше организиран в рамките на проект, финансиран от Фонд научни изследвания към Министерството на образованието и науката. Специалисти обсъдиха най-новите CAD-CAM и 3D принтиращи технологии в денталната медицина и в зъботехниката. Предимствата са, че те позволяват да се елиминират множество ръчни операции от самото начало в технологичния процес на изработване на една дентална конструкция, като се тръгне от дигиталния отпечатък чрез интраорален скенер. След това се премине през генериран виртуален модел, който замества гипсовия модел за изработване на една дентална конструкция, генериране на виртуален модел на самата конструкция и директното изработване в зависимост от това каква машина има на CAM модула, дали от пластмаса, дали от композит или директно от метал. Тази автоматизация и дигитализация на всички тези процеси първо елиминира ръчните операции, което води до много голямо понижение на вероятността за възникване на грешки и неточни протезни конструкции. От друга страна, това спестява изключително много време, което пък от своя страна ще доведе до понижаване на цената на денталните конструкции, оттам подобряване на здравните грижи и здравното обслужване в областта на денталната медицина на пациентите. В България вече има модерни зъботехнически лаборатории, снабдени с най-новата техника за изработване на дентални конструкции. Ето защо е необходимо обучението на зъботехници и дентални медици да отговаря на съответните изисквания на времето, каза още доцент Дикова. По време на семинара бяха показани новостите в обучението на студентите. Семинарът се провежда в рамките на проект 3D принтиране и приложението му в съвременните методи за лечение в протетична дентална медицина, който е финансиран от Фонд научни изследвания към Министерството на образование и науката. Този проект беше спечелен през проектната сесия на 2014 година. Изпълнява се в два етапа. В процеса сме на изпълнение на втория му етап, който включва предимно научно-изследователска дейност. Така както върват нещата, ние ще приключим с успешно с експериментите. До момента сме публикували 4 статии научни, едната от които е в списание с висок рейтинг, което е индексирано в Scopus. Предстои публикуване на още 3 статии, така че научната работа върви по план. Още с закупуването на техниката в края на първия етап започнаха и демонстрациите и обучението на студентите по зъботехника и дентална медицина. Вече в учебните програми по дентално материалознание, по протетична дентална медицина и по технология на зъбните протези са залегнали отделни тематики, свързани с приложение на CAD-CAM и 3D принтиращи технологии. И вече и в часовете по практически упражнения също студентите се обучават да работят с закупената по проекта техника. Така студентите на Медицински университет Варна се запознават с новите техники и технологии, което им дава много по-голям шанс за успешна реализация. Моето лично мнение е, че по отношение на използване на 3D технологиите, специално в дентална медицина и зъботехника, България се нарежда на едно достойно място и е сред държавите, които използват тези съвременни технологии. Като тук аз в началото казах, че има и съвременни зъботехнически лаборатории, снабдени с съвременна и последно поколение техника за производство на дентални конструкции. Сега и в образованието, в обучението на студентите включваме тези нови технологии и отговаряме на всички изисквания за модерно образование.